Здравейте! Бих искал да ви запозная с един иновативен фитнес уред, който конструирах преди няколко години, но от тази година вече ефективно го използваме в JK Pro Gym. Това е фитнес залата ни, която се намира на околовръстен път 191 в София. Така че който иска да се запознае с функциите на този уред, може да направи това на околовръстен път 191. JK Slider Former, така се нарича фитнес уреда. Той е предназначен за развиване на превантивните и двигателни способности на опорно-двигателния апарат, развиване на силата и силовата издръжливост на всички мускулни групи. На него може да се работи за подобряване на мобилността, равновесната устойчивост, баланса, за координация и, както казахме, за подобряване на силовите възможности на опорно-двигателния апарат. Могат да се изпълняват много голям брой упражнения на него, тъй като имаме няколко форми на силозадаване, по-точно 3 форми. Едната е чрез промяна на наклона на платформата, другата е чрез поставяне на дискове, т.е. допълнителни тежести, и третата е чрез използване на експандери. Така той работи в хоризонталната равнина, двуизмерно, но може да работи и триизмерно, чрез използване на допълнителната система от кабели. JK Slider Former конструирах с цел да може да се изпълнява голям арсенал от тренировъчни упражнения по системата JK Fit Motion, но на малка площ. Не бих искал да обяснявам повече. Най-добре е уреда да се изпробва, да се види възможностите ми, които той предлага. Фитнес уреда е признат за иновативно решение и притежава свидетелство за такова от Патентно ведомство. Благодаря ви за вниманието. Чрез малки водачи, които се плъзгат по носещата платформа, може да фиксираме на различна височина платформите, по-малките платформи, които се движат. Може да се успокои. И това да не позволява движение от тая равнина. Освен чрез промяна на наклона на платформата, която създава допълнително съпротивление, може да утежниме още повече допълнително с дискове. Съчетавайки двата начина за утежняване чрез наклон, увеличаване на наклона и чрез допълнителните тежести, може да изпълняваме упражнения, включително и балистични упражнения, с утежнение. Т.е. работим за мощност, за зрителност, с преобладава силов компонент, като има възможност да догонваме. Имаме взривно движение, имаме амортизация, взривно движение.